Това, което видяхте зад мен в момента е тетрадката ми с приходи и разходи, отдавна не я бях отварял. Първо, защото нямам приходи. Сега трябва да платя около 3000 долара за другите две седмици. Второ, защото чакам си втория чек и също сега имах разходи. Разходите са ужасно нещо. Разходите са пасив, пасива вади пари от вашия джоб.